448 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас. Нови антирекорди по света. Световно признание за българска акушерка. Медицинска сестра от Пловдив е номер едно в Европа. Четирима души загинаха, пети се издирва след сблъсък между два леки самолета в Централна Франция. Улици и булеварди в центъра на столицата са затворени заради провеждането на 37-то издание на Софийския маратон. Близо 3000 участници се включиха. Кои са призьорите? Отговорът след минути в новините. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Започваме с COVID-данните. 448 нови случая на COVID-19 са установени при направени през последното денонощие 3795 PCR теста. Това отново е рекорд, 11,8% от всички тествани. От единната информационна система съобщават, че 4 души са изгубили битката с болестта през денонощието. Най-много заразени и днес има в София. Благоевградска област се нарежда на второ място по брой нови случаи. Не очаквам да се случи нещо особено в развитието на епидемията следващите месеци. Това обяви в студиото на Денят започва с Георги Любенов, доцент Атанас Мангаров. Според него прогнозите на експертите, че през ноември броят на случаите ще се увеличи осезаемо са манипулативни и неправилни. Бившият здравен министър доктор Петър Москов, който също беше гост в предаването, е категоричен, че смъртността от вируса се покачва и този факт не бива да се подценява. Според детски инфекционист доцент Мангаров, 3/4 от хората, които са в болница заради COVID-19, могат да се лекуват вкъщи. Той не посочи източника на тази статистика. Болниците, естествено, нямат нищо против и на драго сърце ги приемат, защото на тях това е източник на доходи. Вчера от коронавирус почина 17-ти медик. Общо практикуващият лекар доктор Асен Сенков. От седмици, според данните на Европейския център за контрол на заболяванията, страната ни е в първата десятка по смъртност от COVID-19 в Европа. Универсален показател, че епидемията се разраства. Тези хора, които са починали, те са починали от куп други заболявания с COVID. Ние имаме 5% смъртност, господин Любенов, което означава, че от вчерашните, не съм чул статистиката за днес, от вчерашните 6 души, до Димитров ден 30 ще умрат. Според доцент Мангаров, начинът, по който се поднася информацията за разпространението на заразата, е некоректен. Тези хора, които се съобщават, това не са болни хора, това пак ще повторя за стотен път. Това са хора, които са заразени. Болните хора са едно и също число, един и същи процент. Така. Статистиката на щаба наистина показва, че у нас болните хора са за сега сравнително постоянен процент от броя на заразените. Около 20%, като при 5% от тях заболяването протича тежко. Това обаче означава, че колкото повече са заразените, толкова повече ще бъдат и хората, които има опасност да загубят живота си. В клиниката, в която работя от 30 години, лежат мои колеги на моята възраст, които не знам дали ще преживеят следващите 48 часа. За тези няколко месеца, 3, 4, 5 и повече, доцент Магаров, вие лекувахте ли COVID някъде при вас? Да. Лекувахте? Да. Във вашата ли болница? В инфекциозна? В нашата болница, тези, които са с COVID, те са отделени в отделна клиника, където работят хора, които са на млада възраст. Нали. Тоест, вие там влизате ли? Българският лекарски съюз в края на септември публикува позиция, с която осъжда подаването на противоречиви сигнали и омалуважаването на сериозността на COVID-епидемията от страна на лекари. Стабилни са жизнените показатели на двете пациентки, които бяха транспортирани след катастрофата до границата ни с Турция в петък. Това съобщиха от прес-центъра на болница Пирогов. Те остават под наблюдение и реанимационен контрол. Припомняме ви, че в петък сутринта пълен с пътници микробус от Сливен се удари в Тир. Загинаха 3 души, двете жени бяха тежко ранени. Вчера прокуратурата повдигна обвинение на 51-годишния шофьор на Тира, в който се блъсна пътническия микробус.
Мярката 60 на 40 ще бъде удължена до края на годината, като има и варианти да продължи и през следващата година. Това казва в денят започва с Георги Любенов, Марияна Николова, вице-премьер и министър на туризма. Ще има ски сезон тази година, каза още министър Николова. По отношение на сектор туризъм, тъй като мярката 60 на 40 за сектор туризъм се трансформира към 80 на 20 с допълнителната помощ от 290 лева, която се дава. И запазването на заетостта, особено в тежката зима, която предстои в условията на икономическа криза и на пандемия от COVID-19, където виждате, че статистиките показват дори тенденция за втора вълна, много е важно да подкрепиме работниците, служителите и бизнеса, защото тази заетост е ключова и за следващия сезон, който предстои сезон 2021. И регионалните здравни инспекции проверяват редовно курортите. Аз съм в постоянна комуникация с министъра на здравеопазването по отношение на предстоящия сезон. Говориме ежеседмично. Така че тези... Ще има ски курорти. Тази година ще има ски, така ли? Ще има ски курорти. Разбира се, ще има и ски сезон, но пак казвам, конкретните предписания, които са дадени по отношение на осигуряването на безопасност и стерилност, трябва да се спазват безупречно и най-малкото нарушение няма да бъде толерирано. И към другото от деня. Днес е Софийският маратон. Улици и булеварди в центъра на столицата са затворени заради провеждането му. Той промени и разписанието на някои от линиите на градския транспорт. Забраната за престой и паркиране на автомобили в центъра е в сила до 19 до вечера. В маратона се включиха близо 3000 участници. Подробностите за спортното събитие ще научим сега от Татяна Йорданова. Добър ден! Здравейте! Това спортно събитие е своеобразен повод за гордост за нас, тъй като във време, в което почти всички световни маратони са отменени заради COVID-19, Софийския маратон и тази година е факт и за това можем по софийските булеварди да видим топ бегачи от целия свят, от Етиопия, Кения, Марокко. Единственото различно тази година е, че отпадна масовия старт, 3-километровото трасе, в което можеха да се включат и минали години са се включвали любители бегачи, но пък остават други три дисциплини, 10 км маратон с много силно българско участие, 20 км трасе, което се явява и национален шампионат и 42 км, 2 км трасе, но повече за маратона чуйте сега от организатора. Много сме радостни, защото имаме 2700 участника, а маратонската дистанция ще пробягат 500 състезатели, които в тази година, когато хората преживяха много стрес и много неволи, те дойдоха и се състезават. 37 са държавите, които участват в днешния маратон. И на състезание, като на състезание, разбира се, и тук има награди. Общия награден фонд е в размер на 80 000 лева. Голямата награда от маратона, можем да кажем новината от последните минути, при мъжете отива при мароканеца, при жените е при украинка, но повече за това от колегите от спортните новини. А иначе всеки участващ ще получи медал и хубавото и тази година е, че маратона има и благотворителна цел. За всеки участник организаторите заделят по 1 лев и така общата сума ще отиде за изграждане на детска площадка за деца с аутизъм. Татяна Йорданова от Софийския маратон. И към политическите теми. На първо заседание след конгреса Националният съвет на БСП се събра днес на Позитано 20, за да избере новото ръководство на партията. Какво се случва там, ще разберем сега от Ирина Цонева. Добър ден! Добър ден! Днешното заседание ще стане ясно кои са заместниците на Корнелия Нинова в ръководството, както и членовете на изпълнителното бюро. Всичките ще бъдат предложени по устав лично от лидера на левицата. Знаете, след инфарктно гласуване цяла нощ на последният конгрес, в Националния съвет, който наброява 187 членове и трябва днес да гласува новото ръководство, останаха много малка част от вътрешните опозиционери на партията. Вижте какво казаха те, както и привържениците на лидера на партията малко преди заседанието. Изключително важно е какъв ще бъде сигнала, който ще даде Корнелия Нинова с предложеното бюро. Аз се надявам, че това ще са хора професионалисти, доказани в своята област, които ще могат да формират секторните политики и отделно от това да заработят за единството на БСП и за обединение на цялото ляво пространство, особено предстоящите избори. Има два пътя, по който може да тръгне ръководството. Единият път е на консолидация, другият път е на конфронтация. Надявам се госпожа Нинова да се слуша в
менторите си и да избере пътя на консолидацията. Това означава ли, че влезете в изпълнителното бюро? Аз заявих веднага след конгреса, че не участвам в това ръководство. Имате ли опасение, че е възможно все пак малкото опозиционери, които останаха в Националния съвет, да създадат проблеми днес? Аз думата опозиционери не я обичам. Нормално е в нашата партия да има и различно мнение, различно мислене, критично мислене. Това е здравословно за всяка една политическа сила. Така че аз не искам да разделям партията на управляващи и на опозиционери. Активно се надявам да спрем да се занимаваме с вътрешно партийните ни глупости, защото последните месеци, вместо да се обръщаме на хората с конкретни послания, идеи, с които искаме да отидем в избори, защото изборите чукат на вратата, ние се занимаваме с това да посочваме врага с партиен билет. Между другото, един от бившите членове на Националния съвет и кандидат за лидерския пост на последния конгрес, Георги Тодоров, е изпратил писмо до Националния съвет с искане членовете му да бъдат прегласувани машинно, като по този начин партията да даде пример при положение, че иска машинно гласуване на следващите избори. Какво ще се случи днес, оставаме да проследим. Благодаря ти, Ирина Цонева, с новините от Националния съвет на Българската социалистическа партия. От света. Броят на потвърдените случаи на коронавирус в Индия надхвърли 7 милиона. Бразилия премина границата от 150 хиляди починали от болестта. Франция съобщи за нов антирекорд от близо 27 хиляди нови случаи. В редица европейски страни вече са в сила нови ограничения. Индия съобщи за почти 75 000 новозаразени и така страната надхвърли цифрата от 7 милиона потвърдени случая. По този показател Индия е на второ място в света след Съединените щати, най-тежко поразената страна от COVID-19. Според експерти, реалният брой на болните в Индия би могъл да е много по-голям заради по-малкото тестове в сравнение с други страни. И още един тъжен антирекорд. Бразилия прекрачи границата от 150 000 починали от коронавирусната инфекция. В южноамериканската страна заразените са малко над 5 милиона. В Европа Франция регистрира нов антирекорд от близо 27 000 новозаразени за един ден. Има покачване и на най-тежките случаи в страната. Германия заразените вече са близо 323 000. В Берлин влязоха в сила нови ограничения за събирането на хора на открито и закрито. Освен това барове и ресторанти затварят от 23 до 6 часа сутринта. От Португалия, където беше на посещение, испанският премиер защити решението за въвеждане на извънредно положение в Мадрид. Надяваме се, че през 15-те дни, когато трае извънредното положение, ще ограничим пандемията в Мадрид, ще можем да наклоним кривата. Продължаваме да протягаме ръка към правителството на Мадрид, за да работим заедно, но ние трябваше да отговорим на тази ситуация и направихме това с обявяването на извънредното положение. Според данните на Американския университет Джонс Хопкинс, Испания продължава да е най-засегнатата от заразата европейска страна. Американският президент Доналд Тръмп вече не представлява риска за околните от гледна точка на предаване на коронавируса. Това съобщи лекуващият лекар на Тръмп. А Белия дом не коментира дали това означава, че последният тест за COVID на президента е отрицателен. Тръмп участва в първата си публична проява след лечението в болница. Доналд Тръмп излезе на балкона на Белия дом във видимо добра форма. Благодаря ви много и запазете ентусиазма си. Излезте и гласувайте. Трябва да пратим тези хора в забвение. Гласувайте да ги пратим в забвение. Трябва да се отървем от тях. Преди всичко аз се чувствам страхотно. За мен е чест да приветствам този мирен протест в Белия дом в подкрепа на невероятните мъже и жени от правоохранителните органи и всички хора, които работят толкова добре с нас. Според критиците на Тръмп, мероприятието изглеждало по-скоро като предизборен митинг. Лекуващият лекар на Тръмп, Шон Конли, съобщи, че президентът на Съединените щати вече не представлява опасност за околните от гледна точка на предаване на вируса. Президентът отговаря на всички критерии на Центъра за превенция и контрол на заболяванията за безопасно прекратяване на изолацията, обясни докторът в комюнике. В щата Пенсилвания кандидатът на демократите Джо Байден също прикани избирателите да упражнят правото си на глас. Разбирам, че мой коментар е бил изваден от контекста. Аз ще приема резултата от тези избори. Точка. Всичко, което американците трябва да направят, е да излязат и да гласуват. Последните проучвания показват разлика между двамата кандидати от 10 до 12 пункта в полза на Байден.
Договореното в Москва примирие в Нагорни Карабах не се спазва. Официален Баку съобщи за смъртта на 7 цивилни при ракетен обстрел на втория по големина азербайджански град Гянджа. Ранени са 34 души, сред тях 16 жени и 6 деца. Има щети по 10 жилищни сгради. Баку обвинява силите на непризнатата република Нагорни Карабах за нападението, въпреки влязлото в сила хуманитарно примирие. Министерството на отбраната на Армения отхвърли обвинението на горнокарабахски сили да са атакували Гянджа. По-рано Франс Прес съобщи, че главният град на Нагорни Карабах, Степан Акерт, е бил обстрелван около полунощ. Били са чути 7 мощни експлозии. 4 души загинаха. 5 се издирва след сблъсък между 2 леки самолета в Централна Франция. Трагедията е станала в град Лош на 270 км от Париж. В единия самолет е имало 2 души, а в другия, който е туристически, 3, които са планирали обиколка над замъците в долината на река Луара. Едната машина е паднала върху ограда на къща, другата в необитаема площ. При инцидента няма пострадали на земята. Открити са 4 тела, 5-то се издирва. Жертвите са на възраст от 28 до 75 години. И към нещо позитивно свързано с България, пловдивска акушерка, т.е. пловдивската акушерка Петя Запрянова е победителят за цяла Европа в специализирания международен конкурс Кейт Гренджер Ауърдс 2020. На тържествена церемония старшата акушерка на родилното отделение в УМБАЛ Свети Георги беше избрана за най-добрия професионалист в своята сфера на Стария континент. С подробностите сега включваме Таня Матева. Здравей, Таня! Здравей, Румене! Добрата новина днес наистина идва от Пловдив. Ние се намираме пред университетската болница Свети Георги. Именно тук през последните 30 години Петя Запрянова работи като акушерка. До престижното отличие се стигна след като тя беше номинирана от Алианса на българските акушерки. Поводът е обявяването от Световната здравна организация на 2020 година за Международна година на медицинската сестра и акушерката. С своята видеопрезентация Петя успява да впечатли авторитетното жури и да получи тази награда. Преди 2 години наш екип я снима в едно от училищата за родители. Вижте какво каза тя тогава пред нашата камера. С раждането на едно бебе се ражда една нова майка. За нас е голямо удоволствие да можем заедно да направим с тях първите стъпки в кърменето. Накрая само да кажа, че това не е първото отличие за Петя. През 2014 година тя спечели отличието акушерка на годината. Благодаря ти, Таня Матева, за световното признание към българска акушерка. Вече се появи и на български, след английското и японското издание, втората книга «Диалози. Да спасим човека» на професор Аксиния Джурова и световно известния японски будистки философ, просветител и филантроп Дайсако Икеда, който е номиниран тази година за Нобеловата награда за мир. От половин век той споделя надеждите и тревогите си за един по-човешки свят с десетки влиятелни учени, хора на изкуството и културата и политици, като Арнолд Тойнби, Андре Мауро и Аурелио Печей, а също така Хенри Кисинджер и други. Несвършващия диалог, който продължава близо 40 години, казва самата Аксиния Джурова. Първата и книга, излязла преди 20 години у нас, Духът на лъва, отива дълбоко в историята и разкрива как малките страни оцеляват във времето България до Византийската и Османската империя, Япония до Китай. Дайсако Икеда, с центрове на Сока Гакай, организацията му за духовни ценности в 192 страни, 15 милиона последователи в чужбина, мрежа от детски градини, училища, университети, посвещава живота си на борбата за мир и ядрено разоръжаване против патологията на войната. Голям приятел на България. Доктор хонорис кауза на Софийския университет с близо 40 години обмен на студенти между нашата алма-матер и неговия университет в Япония Сока с силна българистика и славистика.
а той обожаваше нашата литература. Той цитираше на Изус Вазов, Ботев, Смирненски, Въпцаров. Сред десетките му избрани за диалог в света интелектуалци и политици, Аксения Джурова е единствената жена. И то не само защото е жена, а както той твърди, 21 век е намира и жената, а и защото е българка. За него българската култура има основен принос в световната. В «Да спасим човека» двамата учени разкриват неподозиран паралел между православието и будизма, като философи за обич, мир, състрадание и защита на стойността на живота на Земята. Те припомнят, че Европейския съюз е не само движение на капитали, а и земя на духовни ценности, и отправят апел. Човек да намери хармония със себе си и с нашия общ дом Земята. Затова, защото иначе ни очакват много, много трагични събития. И двете ви книги, и всичките му диалози съвърхътно звучат като утопия. Без утопия може ли да живее този свят? Без надежда. Професор Аксения Джурова е световен авторитет в областта на славянските и старогръцките ръкописи. Единствено с нея Дайсеко Икеда прави втора книга. Защо той я избира, тя разбира от интервюто ни за БНТ с него в Япония, излъчено през август 2000-та година и поместено в книгата. Акцентите за времето сега от Ева Кикеразова. Добър ден! Румена, здравей! След временното затопляне през тези дни, във вторник отново предстои захлаждане, очакват се и валежи по-интензивни в югозападна България. А какво време да очакваме днес и утре, ще разберете след минути в прогнозата. Благодаря ти, Ева. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!